todos estos meses, todo el tiempo de marcha por mi familia, por la comida, por el pueblo. Siempre, siempre voy a estar en las calles luchando por la libertad de mis hijos. Y bueno. La violencia del gobierno y la violencia del AMPA. Todo eso son razones para tú salir a protestar, a manifestar, a defender tus derechos и аспирира на мejor Венецуела. Венецуела някога е била най-богатата страна в Латинска Америка. Държавата има най-големите запаси от петрол в света и нейното демократично управление е било хвалено немалко пъти в световен мащаб. Но днес демократичните институции на Венецуела и икономиката й са в развалини. Страната има най-високата инфлация в света, което прави доста продукти недостъпни за венецуелците. През последните 4 години БВП-то на Венецуела е намалял с 35%, което е по-рязък спад от този през голямата депресия в САЩ. А степента на убийствата в страната надмина най-опасните градове в света. Тези условия предизвикаха месеци протести срещу президента Николо Мадуро. И има защо? Страната е станала в пъти по-лоша от избора му за президент през 2013 година. Проучване показва, че около 80% от венецуелците искат Мадуро да бъде отстранен от длъжност. Но вместо това става обратното. Мадуро консолидира своята власт, довеждайки страната по-близо до авторитарно управление. Политическата амбиция на Мадуро става очевидна през декември 2015 година. 2 години след като става президент на коалиция на опозиционните партии, наречени Демократични кръгли маси единство или МЮД, спечелила 2/3 от мнозинството в Народното събрание, поставяйки правителството на Мадуро изложено в риск. В отговор, Мадуро бързо принуждава няколко съдии от Върховния съд да напуснат и запълва длъжности с негови приятели. Разбира се, верни на него. През март 2016 година съдът постановява да се отстрани воденото от опозицията Народно събрание от своите правомощия, което довежда до масови протести в Венецуела. Решението бива отменено няколко дни по-късно, но щетите са направени. Протестите продължават да растат и оставили около 100 мъртви и хиляди засегнати досега. Въпреки насилието и обществените протести, Мадуро успява да задържи изборите до юли 2016 година, за да изберат нов ръководствен орган, наречен Национално учредително събрание, в който ще имат властта да пренапишат Конституцията на Венецуела и да заменят Народното събрание и така да оставят Мадуро без опозиция. ¿Por qué está saliendo a votar hoy? Bueno, por el bienestar del país. ¿Qué está buscando en esta nueva Asamblea Nacional Constituyente? Bueno, una paz para todo. С последното гласуване на Мадуро, венецуелците не са имали думата за това дали събранието трябва да съществува. Те имали възможността само да избират неговите членове. Но когато предшественикът на Мадуро, Уго Чавес, предлага конституционното пренаписване през 1999 година, той първо призовава за предлагане на референдум за избор на събрание. След като повечето венецуелци гласуват да, те избират новото народно събрание. За разлика от Мадуро, Чавес е бил харизматичен и любим лидер. През 90-те години той завладява страната през телевизорите. Той обвинява корупцията в правителството и елита за икономическото неравенство. Популистическото му послание резонира в бедните в страната, които в крайна сметка помогнаха да го доведат до власт. Ключовият момент в управлението му започва през 2004 година, когато цената на петрола се вдига. Тогава започва и бума в икономиката на Венецуела и Чавес започва да отделя повече пари за социални програми за бедните. Той субсидира храна, подобрява образователната система, подобрява и здравоопазването. Също така сваля бедността наполовина. Тези програми, освен обаче на бедните, са служили и на Чавес. За да бъде преизбиран, той се е нуждаел от милиони бедни венецуелци да бъдат щастливи. Той започва да манипулира икономиката само за да направи това. Това означава, че всичките тези програми ще бъдат невъзможни, ако цената на петрола падне.
Чавес се опитал да задържи икономиката, така че това да не стане. Когато обаче на власт идва Мадуро, той прави точно това и страната изпада в хиперинфлация. Високите цени, направили медицината и храната, които някога са били субсидирани, сега недостъпни до бедните венецуелци. Тогава и бедността в Венецуела нараснала до цели 82% от населението. Като Чавес, Мадуро също сваля за моменти икономиката, за да се задържи на власт, но този път не е привличал бедните около себе си. Мадуро експлоатирал сложна валутна система, за да сложи на място Чавес. Но само верни и приятели на Мадуро са имали право на тази обмяна. И всъщност истината се оказва, че е много далеч. Венецуелци си взимат доларите на черния пазар, където един боливар е някъде към 12 американски цента. Това е ставало като приятели и познати на Мадуро, които са можели да се възползват от неговата обмяна, са купували стоки от неговия пазар с неговата обмяна и са продавали тези стоки на черния пазар. Относно обрана и политически съюзници, кризата е давала доходна възможност на Мадуро, която го е задържала на власт. Това ни довежда до протестите на опозицията. Но Мадуро е управлявал изборите и така е печелял винаги. Protests on the streets of Venezuela turning deadly after President Nicolas Maduro declares victory. The violence on Sunday very real. The bomb went off near some motorcycle police, wounding several. Election day clashes between protesters and police claiming at least 10 more lives. At least one candidate has been murdered, shot to death. La elección de la Asamblea Nacional Constituyente es un fraude abierto, el mundo lo ve, lo ha visto, está claro, todos están claros de lo que sucedió. Ahora, lo que hay que seguir es seguir buscando la libertad, porque nosotros vivimos en libertad y sabemos lo que es eso. Para allá vamos a ir. Lo que sucedió ayer fue el más grande fraude que se haya cometido en cualquier elección nacional. Era un fraude cantado, ya se sabía que iba a ser una elección con poca asistencia, pero con una gran participación forjada por el gobierno. Управлението се опитва да създаде илюзията на подкрепа от населението. Управлението на Мадуро казва, че са гласували 7 от 8 милиона за него, докато се смята, че истинското число е към 3,7 милиона. Интернационалната общност, която виждате на екраните, осъжда изборите в Венецуела, а пък Съединените щати поставят санкции. Мадуро лека по лека започва да арестува членове на опозиционни партии, както може в момента да видите на екраните си, само и само за да задържи властта в свои ръце. Está cada día peor, mi querido. Si este hombre no se va, aquí Venezuela, bueno, ya. Una guerra aquí. Aquí lo que hay es guerra, una guerra. Благодаря ви, че гледахте първи епизод от поредицата ми за Венецуела. Очаквайте съвсем скоро да има втори епизод, в който ще говорим за самото заловяване на президента на Венецуела Мадуро. Благодаря ви, че гледахте. Не забравяйте да оставите лайк. Аз ще ви чакам при някое друго видео.